И така, здравейте на всички, като ме гледате. Днес ще ви покажа как да си настроите Fraps. Отначало всичко да е така. Няма, без никакви тичета. Тук може да видите моята версия, си стеглите от Замунда. Тук майче от началото има тиче тук и едно от тия трите има тиче. Махате го и тук да натиска, може би и тук може да има тича при вас, ама го натискате да няма. Пишете си 9999, ако си може повече деветки. Тук има, това е за едни числа отстрани. Например, тук ще са от тази страна, горе вляво числата. Тук вгоре дясно, долен дясно, доле лево. Ако искате да няма никакви числа, ето тук. Hit overall. Аз искам да има. И тук е най-важното. Тук change си го сейвате, където искате, аз си го сейвнал. Тук при вас майче е 30 FPS. Нагласете си го на най-долното, 2997. Тук пишете 9 деветки, 3 деветки за повече време. Тук натискате за... Така, имах малко работа и се върнах. Както казах, тук натискате за звука, а тук е само да записвате за Space. Тук скриншот е за снимки. Изберете си какъв вид е снимката и аз избирам PNG. Тук е с F5 да снимам. И тук къде се сейвнат. Мен тук не знам защо. И за този ден това беше от мен. Дано съм помогна с нещо. Абонирайте се и чао!